Ние с летни го имахме по-чувство от тук, доколкото се скалби, бе. Летни го. Се дава назад, хоп. Сега си идеш. А там ко подпрях, бе, дървото ли? Да. Ей, тук обаче, И ти също го подпре. кажете му, там като се кача, ако фане оно и дърво е по-леко. Има едно дърво там, като го фани, като да хапи на него.